И здравейте, дами и господа, това е следващия клип от Skywars! И днес ще играем Skywars, както преди. И имаме нов участник, Ралица! И ето е тя, вижте скиня, колко е як. Има ушенца, ето вижте, ушенца. Ще има хайпи последното също. Нашите скайпове ще бъдат там също. И да, сега да започваме с първата игра. Натисни хартията. Айде, влизайте. И добре, всички сме в една игра. Това е хубаво. Всички сме в една игра. Сега ще дам малко думата на Ралица. 15 секунди. Тя не иска да говоря, така че аз ще говоря. И почваме след 10 секунди. Сме 24 човека. Пълни сме. И да, не знаем защо не говорим. Аре, почнахме. И почнахме към... Сигурно? Да, всички сме на нея съща игра. С нямам хубава броня. Може да ме килнат веднагически. Така, лък. Шарпни стрел. Ако срещна някой... Хора, някой иска ли шарпни стрел? Мале, бъгнем се край. Да. Аз излязах от играта направо. Излязах от играта, смисъл. Той беше ония с цяла броня. Аз имах. Ама вече нямам. И аз вече се бия с някаква, която ще ме килне, защото имам по-слаба броня от нейната, 100%. И аз изядах последния лек за нея. Чатнати ябълки, о, супер. Да, и тя ще ме килне. Умри, ще умре. И да, тя се измъкна с купчета и аз го мога това. Значи простото. Да, в момента ме цепи с лък. Което това хищно е яко. Мале, 3 златни ябълки. Той са енчантнати. 4 енчантнати станаха. И аз имам лък, ма. И аз го имам. Не само, че имаш застреляни неща. И аз го имам. Не ми са пръй. Защото ще ти хакна една стрела. Мале, тъс много са би, бе. Ме ще ме убият. Измъкнах се. О, да. Аз имам може 2 хора. Не. И аз трябва да бягам. Не, аз бягам. Не знам, аз си бягах. Може. Ела, тук има някакъв, трябва да го килниш. Или аз да го бутна. Не, мен ще ме убият. Помощ! Бутнах я. Дай ми лек. Ето, шарпни стри. Имаш ли каска за мен? Ето си лък. Каска за мен имаш ли? Зея каската. Дай ми. Запази си лъка. Аз имам 4. Случайно да имаш перли някакви? Перли. Ай, си уверена. За какво ще правим? Кой има? Къде? Ага, видял го. Има само 2 емвила.
Отвънка е, но има два. О, още един намерих. Купчета. и О, аз храна. имам 8 енчантнати ябълки. Супер. Тебе. Чай, че аз някъде забутах. Деца, не знам да намеря път. Долу ли си? Ето. 14 са. Аз направя по оградите. Ще джъмп. Аз всичко оправях. Някой ме путна. Някой ме путна, човек. Мен ме путнаха. Аз никой не намирам тук да убивам. Той ли ме бутна? Как? Ско? Умря. Не, чао. Телепортна са горе на кулата. И... Спокойно, той умря. Тук долу падна. Не, то се друг. Килнах го! То се друг. Yes, бе, yes! То се друг. О, тук има един. Чай да изям една златна ябълка. Айде, мъртъв е. Умираш ли? Yes! Той не може да стигне заради оградите. Бяга в момента. Трябва да се реджени. 12 човека останахме. Бързо чупи! Трябва да се реджени той. Идва при тебе, пак ще се бич. Мале, тосни, не, бягам на 5 Бой, на малък кръв е. Още пак съм. го уби. Чай да ям малко ябълка. По някой път успя да те удря. Бързо, чупи купчета. Айде, и то се мъртъв. Идва при тебе, край. И то се мъртъв, и то сгубих. Станах ми 10. Сега чупи купчето, идва при тебе. Айди, труп си. Труп си. Убих те. Аз съм на 4 сърца. И айди, ние влизаме във втората игра. Кридио, бързо влезе в втората игра, бързо. Нищо, тя да там играе. О, аз съм в сивия дракон. И най-после съм в дракон. Аз загубих. Ама ти не си в нашата игра. Ти не си в нашата игра, защото ни бяхме 24 човека. Колко човека сте вие? Ние почнахме. 18. Ние ли бе? Аз нямам оръжие, хора. Съм лесна плячка. 20. Но имам блъскане. 24. Блъскане. Ние почнахме. И ние почнахме. Аз убих. Аз типе хора. Другия път да ми се закачи, че с мене. О, бутнах двама слъг. Охо, Сивия. един го бутнах с. Имаш ли меч за мене? Ела, че аз нямам купчета. О, имам купчета. Чакай. Не купай нищо. Фърли меч. 24 човека сме 19. Ти ли сега да? Какъв е? Кой е по-добро? Се върти, бърка се в чата, ще чуеш, аз ще го. Брадата. Чай, този сме чух за... Чакай да бутна един. Блъскани три. Аз бутнах трима. Аз бутнах трима. Нищо. Аз бутнах трима. Чакай, той е безкрайност. Там има човек. Айде да ходим.